баща ми, настроен против мене. Те са го настроили. Партията, МВР-то са го извикали и са му казали: предупреди, защото ще го пречукаме. И баща ми идва да се кара с мен. Вика: защо, вика, тръгнати по този път? Не видиш ли, каза, никой не иска да върви по този път. Ти ли си най-умният? Ето ще ти прибият него, ще ти пречукат. Татко, не бой се. Ако Бог позволи, това ще стане. И понеже му знаех слабите места, като му прочетам какво ще стане, и го успокоих. И той се успокои. А вика, ще стане, ама сега поне да... Всички казвам, вярват, казвам, ама ти казваш, защо тръгна така официално. Викам, не се бои. Нищо лошо няма да даде. След това идва една моя първа братовчетка. Ние пеем вътре при Иван Бабулев в стаята. В неговата стая пеем. Идва братовчетка ми с моя стринка, не знам как казвате вие, на баща ми, братова жена. С цел да се карат с мене. Просто да ме надуват всичко това, което те са намислили. И аз ги видам как силни вилни идват. Отварят вратата и аз казвам: о, добре сте дошли, ако сте дошли с мир в сърцето си. Тази дума ги е сломила. И са рекли помежду си: ние сме дошли да го си караме, а те се радват тук. Що сме толкова полудели? Аз стане си ходим и станаха си отидох. И нищо лошо не казаха. Дойде брат ми, дойде снахата. На брат ми с жена му беше баш в този момент партиен секретар. Дойде братовчет ми, първи братовчет. Да ми хокат, да ми си карат, защото съм тръгнал по този път, ще ме уволнят. Те така, аз така, те така, аз така. Те ми говорят против, аз за Бога им го казвам. Те против, аз за Бога им го казвам. И накрая, зимно време, им казвам така: що си дошли, казвам, ако да ми давате, когато казвам пица, или ми казвам, че нямам нито един лев да купа хляб, а вие викам, си дошли да ми давате, марш от тук да ви няма, и ги изгоних. Това е което съм направил. И те си отидоха. Но аз останах верен до край. Даже за отбелязване, когато ми извикаха в МВР-то, качиха ме на един мотор. Ние бяхме младоженци тогава, скоро се бяхме оженили. Скоро, 12 години. Все пак в разгара на живота сме били. И си така просто се оплаших. Какво ще правя с моето семейство? Къде ще отидат без мене? Просто за тях ми беше жал. Обаче, когато влезнах в МВР-то, отведнъж всичко отпадна от мене. Настъпи в моето сърце една голяма благодат и просто окуражен, и влезнах спокоен вътре в МВР-то. Те са наредили 10 души така в стаята, заедно с околийския началник тогава, който беше, и започнаха, значи, викове, скандали, хули против мен и всичко. Аз си смеех. Виж го, казва, виж го как се смее, казва, и хич, казва, не му идва нещо, казва, срамно, че ние се просто съжаляваме, за което така е станало с него, а той казах, че не иска да знае. И така казаха: ще те направим на парчета, ще ти вземем децата, няма да има деца при тебе, да знаеш. Каквото знае, това правете. Господ ми е казал така: който се отрече от мене пред човечеството, и аз се отрека от него пред моят небесен Отец. Викам, аз никога няма да се откажа. И така ми освободиха. Но работа никъде не ми дадоха. Така мина времето, по улица с Иван Бабулев пеехме, баш една хубава песен, наш нищо в цялата вселена. Тя е много хубава песен. И ние пеехме, че никой нищо не може да ни стори. Какво може да ни вземат? Душата не може да вземат. Тялото може да го убият, но душата не може.